Репетираме песента Оклюве, Бохлюве, тя е също скороговорка от начална школа за гадулка. Песента се характеризира със редуването на различни нотни трайности, половина, четвъртина и осмини. Обърнете внимание при разучаването на песента, първо да се разучи по-нотен текст, след това да бъде чрез този урок, който в момента гледате. С тон ми. Продължаваме с тон сол диез, същата скороговорка. Готови?